ще се обработят и най-накрая ще чакат готовите врати, но това след като стане всичко готово. Стени, варова мазилка с постна боя. Класически случай при старите сгради, старите къщи, апартаменти. Влизаме тук, това е спалня. Електрото първа ще се пуска. Очертани са местата, къде трябва да бъдат кабелите. Идваме тук. Някой се опитвал да прави някаква вътрешна изолация. Това предполагаме фибран. Имаме обръщане изключително зле с ъгъл. Скосяване тотално. Няма прави ъгъл тук. Няма и тук прави ъгъл. Това всичко ще го изкърта и ще го изградя наново. Таванчето тук клиентите пожелаха шпакловка и боя, както и по стените шпакловка и боя. Тук имаме остатъци от